гости на Бата Шамси, на готи на Ракика, готи на тако. А, е това е. Компания. Да, ама е, скриха я тази руста. Как казва времето и... И тя ще фана някой време, президент. Ще бъде облачно. В неделя вечер на маса Бата Шамси вика, няма се иш в камиона, ела на, на гости. Еди, ба, от колко време ми обещаваш, ще дойде. Ми ето, дойдох. Е, сега жена му ще ни сложиш кембе, некви скари. Та е така живеят шофьорите в глад и мизерия, ужас. Най-вече мизерията. Много мизерия, майко, ужас.